О, ни пак бриф от Ада. Искаме визия млада. Нещо свежо, но ретро. И да има котка в центъра. Йо. Йо, работя трети час без сток и фотошоп ми крашна в шок. Клиента пише, айде днес, ами прати логото в DocX. Цветовете да са златни, но после станаха лиматни. Шрифтът по-тънък, но по-дебел и иконката да гледа наляво, ама надясно де ха-ха. О, графичен дизайнер съм, знай, True Plus това е мой рай. Прати в квадрат и кръг едновременно, аз да бе няма проблем, но клиента пак звъни, направи го да свети, но без да блести. Бриф без смисъл, дедлайн в час. Животът на дизайнера е пълен с фарс. Шрифт или не шрифт, това е въпросът. Кой коментира, това е хаосът. Това зелено е прекалено зелено. Да, за това е зелено, нали бе, нелено. В петък вечер, спешна корекция, нов файл си ме Final Edition Action. Още един рендер, още един зип и лаптопът вика, брат, почини си. О, графичен дизайнер съм, знай, True Plus е си чай до безкрай. В неделя сутрин без грам вина правя постер за нечия сватба, една без нас. Нямаше цвят, само си в свят, скучен свят. Но ако чуеш една малка промяна, ще знаеш, идва драма. И пак натискам експорт сей. Смях през сълзи, през фонт и вейв. Графичен дизайнер, знай, пак ще пипнеш детайл и пак си рай.